Хора, здравейте! Тъжна новина след тъжна новина. Какво да ви кажа? Просто нямам думи за това, което се случи с Shadow Fight-а, хака. Нямам думи. Не ми да заснимам повече от 2-3 минути на един двубой и това е. Няма толкова гадно нещо, няма толкова прецакващо. И такива неща. Аз това клип ще го правя главно за да ви кажа, че спирам поредицата на Shadow Fight. Но може да ми кажете, да напишете в коментарите дали тая игричка ви харесва. Просто се отварям пакове. Нищо забавно. Но какво да се прави сега? Аз само да кажа карти на Майнкрафт, но аз това клип ще го правя само за да ви покажа, за тръжната новина за хака. Не ми дава да снимам също като Майнкрафт. Не ми дава да снимам и на Майнкрафт, и на Shadow Fight. Това е нечувано нещо просто. Затова аз спирам тая поредица. И това беше тръжната новина. Нищо. Чао.